екип, не знам какво е опашката, но е по-голем от главата ми. Майко, брат! Тука водят дирите на откраднатия шаран. Е това тук, както виждате, си е животинска пътека. Тук има следи от хрилен капак. Това са хрилете на рибата. И ето и перката, някаква много голяма риба отвлякла лисицата. И ето тук, ако може да забележите на камерата, се вижда ясно дребна пътечка, която води на там. Това е лисунгера, който краде риби от гьола и ги хваща живи, като идат близо до брега. Ще се наложи да го заловим. Пристига половин тон каракуда в водоема и бяла риба и сом. Да видим какво идва. Батко, то тук всичко е жмел от каракуда. Ама те има... каракудата ще я пуснем там в онова. Той има и много дребни каракудета. Гледай, брат. Тие са ги за стръв. Тие са ни идеални. Тие няма да са в гьола. Дай белата да пуснем каракудата, ще изхвърлиме в това ние да си проберем какво да пуснем в гьола. О, леле, змиеглавчовците ще ядат. Тук се върти, това е мазал. Ври от каракуда. Ей, супер са белките, бе. Его сумето, бе. Давай да фърляме тия, пък вие тия ги си ги мачете. Глед, какво става, леле, е мазал. Костурчета. Хвати, оновати. Екстра. Белките са екстра, брат. А костури имате ли откъде ми намерите? То може и да има едната да охранява. Ники, гледай. Гледай какво става. Ей, ти с бутушите. О, костурчета. Искаш ли ги? Искаш ли ги? Ще му ги фана. Ох, батьо! Айде, още една доза! Още един тон риба! Да има! Тук само сомчета ли са? Тако, дай едно да си взема за уназ. За в аквариума, в магазин. Колко са каракудите? Около 20 000. 20 000 бройки каракуди. Има и над 20 000. Над 20 000 бройки каракудета. Връх, сега ще видиш пастървите как ще фана пастърва на каракуда. Пастървите ще откачат. Абе, Ники, те пастървите ще ги смелят. Сега стана страшно с 20 000 каракудета, които трябва да храним белките. Отделно вие ще ги храните и с силикони. Абе, а тук има повече риба, отколко вода, бе. Змияглавите ще станат по 2 кила. Той иначе ти ще ги пресееш малките преди да сме ги такова. Сипвай оковите, че иначе ще... Нас малките са ни по-ценни. Те се циментирах. Има кубинк. Дай да видим каракудетата. Та хуа. Браво. Тука завре вече от риби. Ето я виолетката. Това е виолетката. Да. Иде ли? Мазало от риби. Вече имаме бели и сом за ултралайт. Ще се опитаме да намерим още бели за ултралайт и още костури. Само костурите бяха много малко. Но се надявам да намерим още много такива костури, за да стане приличен гьол за лайт риболов. И вече сомовете като порасна, че е страшно. Буса протече. Сега изпускаме и половин тон каракуда, така че рибите да могат да дръпнат. Ще тръгне мъжката. Пуша взема да се запушваше и ръба ще излиза. Викаше, е страшно. Какво прави? Не като другите оригиналната ваня. Пак с плата казвам, 120, 130, без никакъв проблем. Те тия са ще ме рай, тия ще станат по 2 кила до утре, брат. Тия в садката, като всичко иде в сад. Утре ще се надуват тук. Нема, тя като влезе една голема и си приключил курс. Карай буса по-надолу, за да мога ги пускаш във водата. Чудо! Рибата е повече от водата. Надънил се е с каракуди и е дал пира при пренасянето. Язък! Глекоста, майко. Чакайте, майко! Гледай сега, поне снимам, ако цопнеш. Румен, виж как ги смета, защото е купувал. Оставаше по 40 лева на седмица да храним декоративните риби тук. Добре, бе. Тако, ще метеш каракуди ли, бе? Не, дайте още малко. Чакахме да пренесеме вече бяла, сом
и каракуда. Още един тон в водоема. Почна да става страшно, а скоро ще докараме и още екзотични риби и интересни. Да се надяваме, че ще успеем да го превърнем този гьол. Единствения рай за спининг риболов, в който ще може да хващате всички видове риби, за сега само на лайт. Скоро и големите. Ай! Бъй, виси лампата ни предразполага. Да. Twitch Fishing дискотека, хора. Скоро отваряме Sunny Beach 2 тук на Герман. Още малко, само да ни докарат пясъка. Той ще е изненада. Стиглен, дубайски. Какво закачихте? Отбор котва! Това е някакъв ебатико лупа! Какво фана, бе, брат? Това ли си някакъв кип? Не знам какво е му опашката, но е по-голем от главата ми. Кажи, бе. Викаш по-къдръв от тебе ли? Абе не е по-къдръв, но е по-голем. Това е огромно. Аре, малко. Не. Да го бързи. Пусни му, да. Дай му. Майко, брат! Оу, безлоноса, бе! Пази, без хорос. Майко мило. Къде това? Бате, докарите лодката тук. Е, бобка, пускай, качвай се в лодката, бе. Майко мило, това е огромно. Не го, ще ти направи ръм. Пуснал ли си му? Добре, айде. Абе, вие пак на отбор котва или ще фанат нещо. Не е му прави, брат. Бата, не е му прави, аз не верно. Това е страшно прасе, брат. Ама въпнаво ли си го затърмачил? Какъв по-голем кеп, ние сме за пастърви. Ами ти, що си пускал? По погрешка ли е тук, бе? Това е праисторическа пастърва. Не, майка. Трябва да я фанеш за носа. Къде е тази риба, бе? Кепчо се и носа, тя ще влезе сама. Влезе, е така, готово, Саши я сложиме и отзад. Е така. Бако, баси, прасе. Ой, това верно. Извънземно. Пичо, дай ти да го пускай. Огромна, давай. Пускай. Давай, леко. Няма. С супле. Миша, като мисля. Ох, свинчело, бе, какво. Избега с 300. Браво. Благодаря ви, елате ми се да ги ламат. Пичери, сега ще вземем две праисторически риби горе за гьола на Герман. Идвайте с нас, за да видите за какво става въпрос. Да, яхния. Носиш ли, бе? Сус! Не си закосвал, бе, нашио. Носим. Дай, влизай, аз ще ги метам. Дай го. Чакай да му държим опашката, сега ако ни спре патрулката, да не се пречупи. Леко, да не се пречупи. Айде да го пускаме нагоре. А ти искаше два. Ще седи мирен. Идея и се служих си колана и всичко стана мазал, от това се разбряха тука. Почна да мята. Добре, че не се намокрих. Спокойно, момче. Отиваш на по-хубаво място, иначе щеше да идеш в транжорната. Сега ще си живееш царски. Чичо Гошо Щукчето. Щеше да те придялка, при нас ти живееш царски, ще си те храниме, няма проблеми. Взехме си огромен домашен любимец. Его е. Опа. Ако тук има, може би, 60 литра вода, рибата е около 7 кг. Тежичко, 50 кила. Една торба цимент караме нагоре. Обаче това искам само да видим какво се случи като откачиха риба. Към 9-14. Това беше само за да си сложа колана, като му пуснах опашката и стана страшно. А носа сме го сложили надолу да не ни наръг. Ела гунчо. Огромен гунч. Кире, какво правиш? Тука да не се пребиваме. Професионал. А, не, бе. Много, гледай. Ето 7 кила. То е голем, 100 лева. Пу
пускам рибата директно в водоема. Оп, само да не падна с нея. Пускаме тази красива рибка. Ай. Така, така. Той си дойде пак при мен. Ела, но, ела дългоноско. Още не си готов.